Къде е лявата ръка? Лявата ръка. Лявата ръка. Къде е дясната ръка? Палец. Дигаме пръстчетата. Само палец. Браво! Показалец. Среден. Безимен. Потрей. Браво! Сега лявата ръка. Лявата ръка. Лявата ръка. Точно така. Лява. Котре. Намести ги пръстчетата. Намести. Котре. Безимен. Среден. Този къде? Козалец. Браво. И кой остана? Палец. Браво на теб. Дясната ръка. Палец. Следващия кой е? Как се казва? Показалец. Сега. Среден. Сега. Точно така. И последно? Кой остана? Крана. Котре. Оце. Браво!